Здравейте! Понеже Изи не иска и тя да говори, аз ще говоря. В канала на Изи. Не, той на двамата. Стоп! Стоп! Децата се казват Киндер и Уберашум и вътре има различни фигурки. На Дани са Пайрат и Хипо, Балерина Хипо, Супер Хипо, Флауър Хипо, Стънт Хипо, Астро Хипо, Спорт и Хипо и Хенд Уъркър Хипо. Покажи ги! А моите са Дони, Бъбълс, Блосъм, Бътъркъп, Професор Утонил, Трио, Принцес Морбъкс, Моджо Джоджо. Сега ще ги отворим! Кухто, иска ли да отвориш някой? Забравихме да кажем, че вътре са 4 яйца. Ето така. Кой ще е пръв? Давай ти. Добре. Не, кухто, не можеш. В момента я тегля за кръка. Ми вземи я за малко. Така. И също така на кутията пишеше, че две фигурки ще бъдат... Ела. На кутията също така пишеше, че две от фигурките ще бъдат от тези тук, а другите ще бъдат различни. Така. Ами прочети си на опаковката. Разбрах, окей. Какво е това? Тостер. Остер, ти значи на цели хипо там. Абе, не сме ми хипо. Ти си, да, Старбъкс. Чакай, това е печат. Това е печат. Печат ти. Значи просто е печат. Ето има... Зи ще трябва да сложим шоколадовото яйце по-настрани. Заради кучето. Има и... Какво беше чудо? И копито на жирафче. Дай да го изпробваме на... Моето е флауър хипо. Искаш ли да взема куп? Да! И си мръдни яйцето, чудо да не го изяде. И сега. Не, не е флауър хипо! Какво е? Някакво меченце. Меченце с къщичка! Пещера по-скоро. Души! И вземаме следващото яйце. И аз мисля, че имаме поредицата на Дани. И да. Имаме две готини яйца. Да. И ще ги конструираме. Как се конструира? И сега. Не. Ух ти, как се слага? Това. Дани, то по принцип е по различен начин. А ти си го сложил отгоре. Но как трябва? Да, ни дръж. Какво е моето? Да. Златното ли? Не, много по-зле. Балерината? Да. Е, и? Балерина. Какво балерина хипотама? Ти би искала, може би, ама... Но да, аз ти кроля бъде. Как се слага това? Чакай, това не взрътвам. Ти слага. Ето това е едното меченце, при него е пролет, при това е меченце есен, това е часовника и това е балерината. Продължаваме с третото яйце. Да? Слагаме шоколадите в кулата на шоколад. Йек! Да, Моджо Джоджо! А
аз съм Моджо-Джо-Джо. Ще убия тази балерина. Я да видим какво се прави с този Моджо-Джо-Джо. Променя шапката си и това на главата му. От слънцето става ето това, но става розова. Кога му става розова? От мозъка? Да. Аз как си знах. Ето. Моите флауър хипо също не е щастие. Е, как ще слага това не? Гледай тук. Гледай. А къде отиде? А, дай го тре. Така. Ама, разбрах какво е грешката. И така да продължаваме с четвъртото, докато Дани си прави... Знаеш ли колко сложно? Ето камен. Но се накладни, Изи. И това ще се напълни. Не бутай масата. Не. Не ми трябва това, но това... И аз имам Дони! Кой? Дони! Мама, магарето. Не магаре! Но защо от всичките тези ми забъднаха момиченцата? Къде да има? Не, тук има някакъв стик. Добре, че си гледам. О, Дони си има диадема. Диадема. Диадема си. Не мога да ме изобърш. Не, това е последното. Кой е то? Баскетболен кош? Може би. Стига де! Как се слагат от тази диадема? Дони много си капризен. Добре, първо ще направим. Значи се оказа, че Дони има две диадеми. Така. Да пробваме тази. Дони, много си капризен. Имаме лепенк. Стигате, Дони. И аз имам лепенк. Този Дони. И също така можем да направим това. Видам колко трябва да бъдем прецизен. Много прецизен, нали? Вижте как е да се пива. И да си има... пръстен. Де тук? От бокуците. Значи ми се пъдна Дони и Моджо-Джо-Джо. Хей, на тебе са ти. Моджо-Джо-Джо е много як. Никога не се получава. Ама ще са лепя. И лип. Да, никога са. Хей! Взимаш... Твоето вече падна. Взимаш... Кучето обаче кълзе. Това ще бъде... края на... епизода! Довиждане! Чао!
И сега ще си поиграем малко с тези играчки. Чакай, не! Спаси ми! Някой да ме спаси! Не, тук ще има. Тук има сестрички. Ha ha ha!